Общинските съветници от БСП в Столичния общински съвет поискаха оставката на заместник кмета по култура на София Тодор Чубанов заради незавършената в срок арт-инсталация Бронзовата къща. Това съоръжение трябва да е символ на приемственост между България и Австрия и да се изгради преди завършването на нашето европредседателство, но 20 дни преди финала инсталацията я няма. Кметът на София Йорданка Фандъкова трябва да поеме отговорност за скандала и да обясни какво точно се случва върху бившия мавзолей, заяви Калоян Паргов от БСП. Той припомни, че общината е отпуснала 95 000 лева за укрепване на площадката под конструкцията и поиска тези пари да бъдат отчетени. Какво се укрепи, кой даде разрешително за строеж, какво се случи? 6 месеца по-късно приключваме председателството и нямаме бронзова къща. А уж това трябваше да бъде символа на приемствеността между двете председателства, българско и австрийско. Да попитам госпожа Фандъкова какво точно показа през май на австрийския президент на това място. От своя страна, заместник кмета на София Тодор Чубанов заяви, че общината не е правила инвестиция за изграждането на бронзовата къща и това са спекулации от страна на представителите на левицата и допълни, че оставката му е искана вече няколко пъти от общинарите от БСП. Това е тяхна работа като политици да правят политика. Сега дали е морално, дали е красиво да се прави политика от проблемите на един художник и неговия екип, това е друга тема. Според Чубанов, Столична община е съдействала изцяло по изграждането на арт-инсталацията. Дадено му е място, създадени са условия за работа. Няма как да държим ръцете на някой, не разбирате. Очевидно става въпрос за способността на един художествен колектив да изпълни сложна инсталация. Очаквам до 10 дни да вече да се приключа нещата. Преди започването на проекта, творбата на Пламен Деянов получи подкрепа от редица представители на изобразителното изкуство, скулптурата и архитектурата у нас.